Днес искам да добавя нещо много важно в осветлението. Димер или димерното устройство. Без това устройство не може да се контролират и управляват и конвенционалното и интелигентното устройство. Прожектор. Димероустройство, използвано за промяна на средното напрежение, приложено към лампата на инструмента или прожектор. Яркостта на лампата зависи от нейния електрически ток, който от своя страна зависи от приложеното напрежение на лампата. Когато приложеното напрежение се намали, електрическият ток на лампата също ще намалее, като по този начин ще намали светлината, излизаща от лампата. Т.е. с една дума ще я затъмни. И обратно, по-високото напрежение ще доведе до по-висок ток на лампата и увеличена, т.е. по-ярка светлинна мощност. Димери често се намират в големи заграждения, наречени стелажи или димер стойки, които привличат значителна трифазна мощност. Те често са сменяеми модули, които варират от 20 ампера до 10 кВт. Щом говорим за димер и димерно устройство, трябва да говорим и за качества в осветлението. Първото качество е така наречената интензивност или интензитет. Интензитет на осветлението е физична величина, една от основните фотометрични величини. Характеризира се с големината на светлинна енергия, пренасена в определена посока за единица време. Интензитетът се измерва в лукс, лумени или кендъл, т.е. свещ. Интензитетът на осветителното тяло зависи от редица фактори, включително мощността на лампата, дизайна на инструмента, оптичните препятствия. Като имам предвид оптични препятствия, това са цветни гелове и механични филтри. Разстоянието до зоната, която трябва да бъде осветена, и лъча или ъгъл на полето на осветителното тяло, цвета и материала, които трябва да бъдат осветени, и относителните контрасти на други области на осветяване. Като споменахме интензивност или интензитет на светлината, трябва да обърнем цвят или цвятна температура. Цветната температура се измерва в келвин. Видимият цвят на светлината се определя от цвета на лампата, цвета на всички гелове или филтри в оптичния път, нивото на мощност и цвета на материала, който осветява. Цветът на волфрамовата лампа обикновено се контролира чрез вмъкване на един или повече гелове, т.е. филтри в оптичния път. В най-простия случай в оптичния път се вкарва един гел или филтър, за да се получи светлина от същия цвят. Например, син гел се използва за създаване на синя светлина. Цветната температура е студена, дневна и топла. Топлата цветна температура е от 2700 Келвин градуса, максимум до 4000 Келвин градуса. Дневната цветна температура е от 3500 Келвин градуса до 4500 и всичко над 5000 Келвин градуса се смята за студена цветна температура.